Only Dream Kids. Здравейте и слава на Бога на всички! Аз съм Александра Йорданова и темата на това видео ще бъде дали е добре християни да празнуват рождените дни. Отговорът на този въпрос е, че всъщност Библията не ни заповядва да ги празнуваме, но не ни забранява да ги празнуваме. Ти можеш изобщо да не искаш да празнуваш рождения си ден, което не е грешка. Но можеш и да искаш да празнуваш рождения си ден, което отново не е грешка. Стига този ден да не стигаш себе си и да бъде издигнат Бог, който те е дарил с още една година. Този ден да не бъде изпълнен с пиянства, с партизанства и с други неща, които са от света и светския дух. Но този ден наистина да издигнеш Бог и да му благодариш, че те е дарил с още една година. Хора в днешно време празнуват рождените си по много неправилен начин, като го празнуват със светска музика, с пиянства, което е наистина неправилен начин. Бог ти е дарил с още една година живот и ти трябва да се радваш за това, да му благодариш. Този ден наистина той да бъде издигнат в живота ти, да го празнуваш по правилен начин, с духовни песни, да му благодариш, че те е дарил с още една година живот. Псалм 90 глава, 12 стих пише така: научи ни да броим дните си, за да придобием мъдро сърце. Не да броим дните си само за радост и забавления, а да разберем, че всяка година ни приближава към вечността и към Бога, и към взаимоотношенията ни с Него. Духането на свещички всъщност идва от Древна Гърция, където там са правили малки сладкищите, отгоре са слагали свещички и са го поднасяли, за да може този човек, който ще духне свещичка, да си пожелае нещо към друг бог, към техните богове, към гръцките богове. И смята се, че когато си пожелаят нещо и духът тази свещичка, техният бог ще го изпълни това желание. Което, разбира се, си е чист ритуал, който всъщност не е от Бога. Смята се също, че когато човекът духне свещичките, и дима, който отива нагоре, отива към духовете, към техния бог. И желанието на човека, който е духнал свещичката, ще отиде нагоре към техния бог. И този бог ще сбъдне желанието му. Всъщност ни учи да се обръщаме към Бога с молитва. Не с ритуали и суеверия и така нататък. Точно за това аз съм наистина против духането на свещички, защото това е древен ритуал, където хората са го правили за други богове, да се чуе тяхното желание до други богове. Хора днес знаят откъде идва духането на свещички и че то не е дошло от Бога, но го правят, защото си казват: просто ще духна свещичката. Аз не вярвам в желание, аз не вярвам в суеверия, но просто искам да има свещичка на моята торта, защото вече целият свят го прави, вече това е модерно и просто ще го направя. Не, че вярвам, че свещичката ще ми сбъдне някое желание, но просто защото всички го правят и аз ще сложа свещичка на тортата. Но не е всъщност ние християни трябва да се оприличаваме от тези хора, които са в света и не трябва да правим нещо, което хората са го правили за чужд бог, за чужди богове. Ние служим на Господа, който Библията описва. А на Бог тези неща наистина не му харесват. Това си има корен, дошло е от някъде и дори да не вярваш, че свещичката ще изпълни желание, то си има корен. Дошло е от някъде. Си дух със себе си. В заключение на това кратко видео искам да ви кажа, че няма лошо в това да празнуваш деня, в който си роден. Разбира се, ако искаш, но ако не искаш, може да не го празнуваш.
Това не означава дали ще бъдеш спасен или не. Интересува от сърцето ти, то да бъде отворено за Него. Да му служиш с дух и истина. Това е от значение за Него. Да бъдеш с отворено сърце към Господа. Всеки от вас има мнение и за духането на свещички. Но казвам наистина откъде е дошло и какво представлява. Ваше е решението и изборът дали да го приемете или не. С това бъдете благословени. Бог ви обича. Амин. И ако искате да гледате още такова съдържание и още такива видеа, абонирайте се за канала ми.